Готови ли сме? Спокойно, Кокич. Чакай, Ванка. Ванка, задръж. Ванка. Обърня. Влади, напред, Влади. По-напред. Ако трябва. Ванка, Обърня. стой, Ванка, стой. Не гониш сега. Никола, отвори, Никола. При номер 8, Тряне, Ванка. качвай, тряне. Ванка, при номер 8. Ето я. Сега трябва да се вземе. Пас! Вземи се! Добре, Сава, давай, Сава. Смело. Без удар. Денис, напред гледаме. Браво! Браво, Траяне! Юто! Сава, номер 10. Ето ти го, дай Кокича! Така, Павка, Върня! Вели, ляво, Вели. Ляво, Вели. Там, утре! Вели, ляво. Отвори, Никола, отвори! Отвори, Никола! Ти си, Ама не ти, се Ванка. дава път. Добре! Добре. Сашо, Ванка, спокойно! стой, Ванка. Стой. Ванка, номер 8. Ванка. Никола, отвори от тъча! Пламене, готвено. Никола, отвори от тъча, бе! Ето тя! Павка. Добре. Взимай! Никола, взимай, бе! Високи спокойно. Столи! Тръгни, Митко! Аз съм Кокича, аз не съм. Коки ще играе! Коки, бе! А, така! Поемия и бутай! Поемия и бутай! Сава, десетката. Влади, за... Денис, Ти, Влади. пред човек, Право Денка! напред. И пас! Обърня! Оттам идва, Тряне! Обърня, сами сте отзад! Траяне, постоянно от която страна дойде от другата обръщаш! Там са всички! Коки! Изтегли леко напред! Айде, Митко! Отивай, Никола! Взимай, Никола! Взимаш! Ето я! Никола, браво! Айде, играй! Ето ти го имаш и Митко! Нареди се! Денка! Без фаул! Топката! Тряне, внимавай отзад! Фаул! Фаул! Не, Ванка. Ванка. Без фаул казвам! Ванка, ти, пламене. Алекс, внимай! Баба на стена! Ванка. Митко! Тука си сам! Обади му се на Денен! Стой тука, стой пред. Ей, Денис има топката. Искам да му говориш да ти подаде да вкараш. Чули? По-нахален искам да бъдеш. Нападател си. Казай така, добре! Хората, Кокич! Играй! Кокич! Даме! Коки до човек! До човек всеки! Кавяне! Хората, Митко! Митко, пред него да не му дадат. Трени, отиди! Сашо! Траяне! А, така. Кокич! Добре. Вземи се сега! Ето я! Ще лъже! Шамеша! Диваш! Оп! Взимай босак. Босака изпълнява. Терзиев, тръгни по тъча. Силно по тъча, Босаков. Трябва да качи! Ети го! Как ще имаш? Еде, бути, сам се бути! Босак, кача, бе, босак! Браво, Коки! Айде, играй! Айде, Денисе! Денис! Взимаш! Обърня вече! Обърня! Ето я! Босаков, към Кокиче леко. И човек, Никола! Митко, отивай, Митко! Тряне! На пръсти! Траяне е пред него! Никола, леко ляво. Ето я, земя! Коки, срещай! Внимавай, Босаков! Ето я, Денис! Качелин! Айде, Тасов, бутай! Бутай! Едно на едно! Там минават двамата! Денис! Бягай оттам, ти отиваш към тях! Защо всеки път гледаш ляв крак? Какво ще стане, ако завършиш десен? Босаков, качи се горе! Его, Кокича, бързо! Помагай! Ето ти го! Айде бе, играй, Коки! Коки, поема и удар. Бути и удар! Още де? Айде, Кавяне! Не, излизаш. Нареждай! Митко, там стой на пръсти! Избери си. Събери, Никола, събери! Атанасов, защитник си избери. Никола, привери. Коки, по-напред! Саков, от другата страна мини, бе! Ето я, отивай! Смело! Взимаш!
Тряне топката. Айде, Никола, взимаме я. Да спечелиме. Браво, играй! Бутай, бягай! Айде, Митак! Митко, айде, Митко, обърни глезане, Митко. Коки, внимавай отзад. Митко, айде. Стой така. Тряне, леко надясно. Денис, се внимай! Мусак, бягай напред малко. Коки! Никола трябва да... Паса! Мусако! Да няма удар! Пусни я долу! Не, Алекс! Денис, отвори! Денис! Митко, вътре влизай, бе! Дигни главата! Хубав паз, бе. Отивай да се взимаш! Ще лъже! Право, Тряне! Нека ти! Тряне пак! Браво! Браво, Денисе! Внимавай, Бусак за теб, Бусаков! Никола! Траяне, гърба виж! Траяне! Леко вляво, Никола, леко вляво! Никола, събери, Никола! Атакува ти! Пази я, Коки! Никола, Браво, Денка! Браво, моето момче! Супер си! Митко! Искам Денис, като вземе, веднага влизай вътре! Никола! Дупката! ето го! Отвори Никола! Ето я, печели нещо! Дигай главата! Пас! Браво, бе! Браво, бе, Никола! Ах, там трябва да си, Митко! Внимавай отзад! Бусаков! Тряне! Топката! Коки! Мите! Трябва да се показваме! С кой да играе Денис? Пускай! Ама защо прескачаш, човек? Кокиче се до теб! Браво, Коке! Айде, бе, Мите! Митко! Коки, би! Паса, внимавай! Бусаков! Митко! Трек човек мини, Мите! Ах, майко! Митко, от страната, която е Денис, от лявата страна флашаш левия централен, там се показваш. От близката страна на Денис. Денис! Горе, човек! Денис с него! Дека! Митко, близкия защитник фани! Близкия! Другия! Близкия! Ето там! Денка ти! Обърни я, Митко! Виж, Митко! Пас! По-бързо, бе! Денка, много бавно! Айде, центрирай! С удар трябва да завършиме! Добре, Бусаков! Браво! Денисе! Много докосвания! Трябва да човек си хвани среда. Бусаков точно така. Митко, помагай! Наклони наляво. Двама са при Кокича! Денис, не си там! Отивай! Терзиев дясно! Отивай, Никола, отивай! Взимай, фърли на Митко. Ето Траян. Така. Идва вече, пас му бе. Браво, бе, трябва чел. Пас! Топката трябва, ще лъже. Ай, трябва да гледаме. Бусаков, по-малка крачка и да вземеш. Обърня! Добре, Денка! Внимавай! Денис, не обръщай гръб! Ах, Каляне! Токи, събирай! Саша, внимавай! Смяна! Никой не да почуеш, бързо! Айде, Витко! Мите, ела ти кажа нещо, Мите, ела. Виж са, ела бързо! Виж са, ако топката е в Денис, отиваш в десния централен защитник. Ако топката е в Никола Терзиев, идваш при левия централен защитник. Винаги трябва да си от страната от близкия централен защитник, за да може да комбинира с тебе, разбираш ли? Айде. Коки! Браво, Каляне! Отвори! Айде, играй един! Бутай! Удар! Стегни глезена! Много се забави. Обърни я вече. Браво! Кокича. Не е Кала, няма смисъл. И пак я подаряваме. Ето ти го Кокича. Денка, браво, Денка! Това ти е играта, Денка, браво! Денис, събери надясно. Тряне. Лазаров, ляво! Лазаров, ляво! Паса. Взимай бързо и фърли на Калян.
Траян. Колкич, Его подчинявай Калян. се. Не назад, не назад, не назад, не назад. Потъча, Калян, отиди Не потъча. назад, бе. Така, играй. Браво, Играй. играй. Взимай пак. Никола, изпълнявай. Каляне, пред човек ела, Лазаров. Айде, Трианчо, играй един смело. Инцентрираш. Добре. Каляне, ако вземеш топката, винаги се обърни и играй с Тъчи има, Никола, Кокича. изпълнявай. Винаги имаш Кокича в... Денис, движение. такова. Чуваш? Пак младай. Дигни главата и центрирай вече. Браво! Нареждай се. Защитаваме. Лазаров ти! Така, стъпи! Браво! Траяне, ти си там. Никола, ти с топката. Тряне много, айде, тряне на пръсти. Коки, гърба! Няма удар. Отивай, Денис. Не, ето я, взимай се. Ах, на двойно, Трианчо. Стъпи. Браво, Траяне. Яна. Кой дойде да почиваш? Дани. Защита сега, Калка. Защитаваме в момента, Калка. Защитаваме. Така. Каляне, ти защитник. Да, точно така. Така, Босаков. Играй, Траяне. Браво. Айде, запазия. Да върви. Лазаров поточа, запазия. Ето ти го. Сам си. Браво, Дани. Отваря още, Дани. Широко, широко. Браво, Дани. Пак е дай. Ама ти е лош паса вече. Дани. Браво, Коке. Калян, пред човек. Сам си спокойно. Запазия, Каляне. Яне, прибори се. Да няма удар. Коки. Ще те лъжи, ти казах. Срещай, малки крачки. Отивай. Да няма удар. Ставай го. Каляне, къде си, бе, Каляне? Пак напред. Браво, Коки. Каляне, когато играем отваряш, не седиш зад защитниците. Каляне, когато топката е в нас, пред човек се показваме да я запазиш. Каляне, качи се. Тръгни! Сашо, гледай! Ето го е. Кокич е до теб. Не, бе. Сашо. Кокич е до теб. Поемия. Точно така, дигай главата. Браво, Коке! Въдия! Тренираш. Браво! Денис, изпълнявай. Коке! Браво, Кокенце! Траяне, махни се оттам! Айде, Босак! Босаков на пръсти, тя е хубава, Босаков. Айде, позиция. Браво, Денка, събирай! Защитаваме. Айде, Каляне! Имаш и Трян. Браво! Още! Бутия. Трианчо, обърни я! Там идва. От другата страна. Имаш Меша. Коке, не се изхвърляй! Дани, връщай, Дани, ето го, Дани. Не се изхвърляй, Коке! Топката, Траяне, топката! Ляв крак! Дани, отвори, Дани. Саше! Дани, по тъчнината играй. Каляне, седни пред човек. Не, бе, Дани! Дани! По тъчни играй, не вътре пас! Дани, не е сериозно. Дай потъча, ети го Босаков, опасна, ще ти вкарат гол. Смени ги това, бе. Еди, ляв крак го пусни, Дани, десен Коки да дойде. Защото играят двамата с обратни. Денисе, движение, Денисе! Семия, Траяне, бъркай да се вземеш. Браво, Денка! Дай му яде! Дигай главата, Траяне! Зад ти е сам Босаков! Дани, сменете се скоки, че ти ми отляво.
Коки ми отдясно. Дани! Вътре ще... Дани! Вътре пас само когато е сам! Не през човек! Денис, аз не игра! Смяна! Денис, идвай да почиваш. Аз не игра, да знаеш! Бързо, Денис. Траяне, вътре човека, Фани. Траяне, пред него, Кавяне. Чакай да излезне. Само да излезе, че в игра още. Изпълнявай пак. Траяне е зад него, Кавяне ти пред него. Кавяне, по-смело е бутни му избягай. Тук назад, още. Ето, тук. Така, давай. Играй. Кавяне ти пред него, Траян зад него. Айде, ето е Траяне. Айде, Кавяне, запази я. Запази, тялото. Ето, взимаш я. Айде, Коке! Събираме. Коки, топката. Кавяне, искам да помагаш, фазва щита, бе. Стига си остава целият отбор да се мъчи отзаде. Траяне с него, Траяне. Дани, излез! Меша. Топката, Кавяне, топката. Браво, взимай, изпълнявай. Тръгвай, Кавяне, тръгвай. Айде, потъч играй бързо, бе. Потъч играй, бе, Кавяне, бе. Браво, Коки. Спокойно, момчета, Калче, спокойно, бе. Запази. Айде. Кавяне, много лесно губиме топката. Айде, малко концентрация. Пред него. Траяне с него. Отивай! Взимай. Айде, Босак. Добре, де, спокойно ще я даде. Спокойно. Ама как без емоция? Две човека, Кавяне! Как си? Тренираш, наляво, надясно. Свършихме сега, дойдох да ви поздравя. Браво. Кавяне! Взимай първа, Дани! Така! Айде, помагаме! Събирай, Досев, събираме. Тряне! Саша, вземи я! Айде с човек! Траяне човека за тебе! Така. Взимай! Добре, айде, Кавяне, натискай! Натискай, Кавяне! Натискай! Отивай, Кавяне, отивай! Взимай! Опа, излезна. Взимай, Кавяне. Кавяне, искам да запазиш сега. Коки. Така, обърня Дани широко, бързо! Към топката! Айде, брат ми. Чао, лека. Айде, Босак, взимай. Кавяне, айде, бе, покажи си тук, бе. Коки, поеми и играй с Досев в дълбочина. Досев, тръгвай напред! Ето тя! Айде, тръгвай, Кавяне! Браво, Доси, добре! Ей, Тряне! Денис, ставай ти. Охо! Кокич! Топката, Коке! Така! Взимай, двама сте! Пас! Браво, айде! Калче, концентрация! Браво, Босак! Дани, спокойно! Траян! Айде, Досев, искай! Досев, искай! Запази я! Спри си, Алекс! Айде, Досев! Двама сте, играй, Доси! Диги главата! Айде, твоето! Босак! Траяне! Връщаме! Коке, изфърча! Коки! Защо се излиташ? Защо? Дани, идвай! Коки! Дани има единоборство и ти отиваш! Коки! Отстъпваш човек, който тича! Чули ме? Що не връща? Това човек, който се включи от другата врата. Играй, бе! Не бързай! Денис, да няма удар! Без удар! Играеш!
Досев, не се обръщай, Досев! То вратара кой набора бе, бат? Никола, внимавай това. Много лесно, Ели! Много лесно! Досев, тръгвай, Досев! Митко! Пас! Сам ти отясно! Пас вече, айде Терзиев, удар! Абе, бия бе, момче! Взимаш я! Бутай! Центрираш вече! Влизай, Досев, влизай! Ето тя! Не! Спри си яде! Трябва да връщаме! Денис, ляв крак! Да. Абе, Доси! Удар, бе. Спри си я! Сам си! Елена, събери! Абе, Никола, поеми напред и би удар, бе, момче! Айде, Димитър! Кой си фанал? Димитре! Ей, Никола! Никола! Събирай! Добре, Досев! Митко! Един от двамата централни шеници ти казах! Не сниш пред вратара! Денис! Ходи си вътре, момчето! Денис! Денис, слушай! Върня! Айде, бе, Мите, бе, излезте един път пред човека, бе! Сашо може да хванеш! Спокойно, сама си! Елена! Сама си, никой не ги приключи! Коки, човек! Човек! Денис е човек! Гледай го! Хвани го! Денис! Досев, човек си хвани! Митко! Пред човека искам да запазиш топката! Нападателът това трябва да прави! Отзад Терзиев! Коки, човек! Нямаш човек, Коке! Досев! Без удар! Срещаш! Айде, бъркай! Без фал там! Айде, двама! Пас! Ах! Елена, браво! Айде, бутай! Айде, Никола, тя че на 3 метра от кръвта, Никола! Браво, Димитре, браво, така! Отсъча, кой иска Митко? Денис е, ела пред човек! Къде ти е фърлил там? Той да не е Херкулес! Айде, помпай сега! Браво! Нищо, добре, браво, супер! Добре! Така, Мите, дясно! Никола излез. Митко! Ти трябва да си по-напред, Мите! Коки, отзад внимай, Коки. Топката, браво! Взимай си я! Браво, Димитре! Много лесно, Денис! Паса, внимавай. Браво! Коки, не се изхвърляй! Взимай я! Стъпи пак! Внимай паса, Никола! Да няма удар! Митко, искам да работиш с ръцете. С ръцете също, не само с краката. Като те завърти, слагаш ръката, не те минава. Ширина, Никола! Ширина! Двама сте. Качвай нагоре, Досев! Бутай, Ели, сама си. Вдиги главата вече. Към топката Браво! идва вече, идва. Браво! И пас. Браво! Нищо, браво, Никола. Ели, браво! Денис, пече хвани. Досев, човек. Митко, така стой. Никола, ти си дясно, ако поде. Елена, вътре. Никола, Денис. ти си там. Ей, Коки, Денис. събери. Атанасов, ляво. Ляво, Атанасов, ляво. Така. Елена. Добре, Ели, айде, Доси. Досев, не се въртиме. Пази я да излезне, Доси, пази я да излезне. Митко, тръгвай, бе! Денка! Отсъча. Много лесно губиме. Добре, Денис. Пас вече. Трябва да се вземеш, Денис. Добре, Мите. Денис, се спазде. Много лесно, целият отбор. Коке, отзад гърба. Никола. Така, Митко. Така, да не излиза пред тебе. Тъче, Еди. Тъч има, тъч, ръце.
Коке, гърба гледай, Коке отзад! Айде ми так! Вратата е празна! Браво, Мите! Браво, Димитре! Денисе, бяга оттам да отвориш линия на паса за Елена! Денис, влез вътре! Обърни я! Вратар, ако може! Сам, отвори бе! Айде, играй един-един, играем един-един, така. Никола, обърни я, Никола, обърни я! Ой, добре, Досев! Браво! Браво! Браво, деца! Нищо, ставай горе, нищо няма. Браво, деца, браво, супер! Браво! Ако ти е студено, да не служи си нещо. Смел! Можеш бой, хайде смел! Сериозно. Готови ли сме? Дани, пробвай удара ти твой! Ще лъже, Кавяне! Взимаш, ето я! Смело, смело, а така! Весел! Топката гледай, Никола, топката, Айде, топката! гледай Топката, а така, а така! И обърни сега, земя! Меше я! Весел! Денисе! Може целият отбор! Да няма удар! 5 човека година! Кавяне, внимавай! Поточе, ето го тър Никола! Никола с едно! Бързо! Обърни се и играй напред. Лъжи го, айде лъжи го, бутай му. Браво, бе, момче! Браво, бе, момче! Не, Кокче! Сам! Сам си! Обърни я! Ива! Сам! Браво, деца! Добре, Дани! Ето я, Денис! Взимаш! Айде, Кавяне! Кавяне, отивай! Ще лъже! Дени се стъпи, бе! Отзад, Коки! Отзад! Елена! Свобода! Срещай! Бий го, Коки! Дани! Денисе! Стъпи там, бе! Колко пъти ти казах? Къде е Траян, бе? Къде е Траян, бе? Отвори! Минавай, Коки! Браво! Вече път! Добре! Браво, бе! Коки, супер! Вадия! Центрираш! Браво! Центрираш! Идеална! Това пламена навсякъде. Връщаме! Браво, Ели! Коки! Не това, което ти казах!
Коке! Това къде ти казах от тебе? Целият отбор ще мине и ти подаде. Елена, обърни я. Отвори Никола широко. Широко отвори. Пак ако трябва, Коке. Пак през зелена. Идва вече. Не, Траянчо. Тъч, изпълнявай Никола, взимай. Играй. Потъча. Пред човек, бе. Запази. Играй. Пас вече. Центрираш. Ето я трябва. Стъпи сега! Стъпи! Абе, не, Къде си, бе, Каляне? Към топката, Дани! да няма удар. Браво, Елена. Топката трябва! Така! Сваляй! Отвори Никола! Никола широко. Не, Коке! Браво, Траяне! Топката гледай. Калян къде? Браво! Вратата няма никой. Никой няма. Опа! Няма ли взе с ръка, бе? Хората. Трябва да отстъпваш. Дани горе! Дани, леко напред, Дани. Не, двамата! Не, Никола, имаш. Никола, ето го това. Ето го това. Отива да взимаш. Така. Опа, фал. Тренер, може ли? То е жълто фал. Жълто има. Чакай, не бързай. Коки, ела тука, тръгвай напреде. Терзиев, отиди пред вратата. Изпълнявайте, Никола, чуй пред вратаря. Елена, стоиш така. Там е, чакай, Каляне, ще дойде. Пред вратаря. Оцели вратата. Еле. Айде, Каляне, стъпи, Каляне, в единоборство влезни. Браво, отвърня. Вратар. Коки, остра, Коки! До човек трябва човек фани. Денка, по-смело, бе. Супер играем днеска. Днеска играем супер. Всички. Какво ти е? Еми трябва да на всички позиции да може, Денис, не само ляво. Дани, човек фани, не се обяснявай! Саша фания, браво! Айде всеки човек, деца! Коки! Фани човека, Коки! Траяне, човек! От вътрешната страна! Така, Коки, избяга ти! Избяга ти, Коки! Браво! Дани до него! Ръце! Дани, ръце! Избяга ти! Дани! Ръце! Да го усещаш къде е! Бързо! Браво, Ели! Браво! Обърни я вече оттам! Коки!
Коки, отгоре Коки му дай. Ай, тръгвай, бе! Идя! Отгоре, бе, Кокче! Айде, лъжи го, бе. А, така. Пас вече! Супер. Айде, Каляне! Каляне, лошо ти е поемането по принцип. Добре, Терзиев. Елена, събери леко към... Колко остава? Браво! Айде, тръгвай! Ах, тръгни, бе, Траян, човек. Това Каляне, що бягаш от нея? Играй му! Дай го! Айде. Връщай! Айде, взимай му, стъпи, бе! Стъпи, Никола! Отивай! Така, браво, пас! Айде, ах! Връщаме! Дани, стъпи! Коки, не се изхвърляй! Сега! Браво! Браво! Никола, та си поеми я би, бе! Айде да върви! Бързо, Ели! Кокич! Тръгва! Диги главата! Айде, Доси! Тряне така, Тряне! Кала смело, Каляне, настъпи! Тръгвай! Каляне към вратата! Вадия! Разлика си е, брат. Една година си една година са. Ето не, че най-добрият. Той е най-добрия. Това е друго. Леко надясно, това е ляво. Топката гледай, Каляне. Топката. Каляне, натисни, бе, Кала. Нахално дай, бъркай! Добре ли си, Досев? Играй. Взимай му. Лъжи го, айде. Браво! Влизай вътре, Дани! Ще ти я центрира! Ето тия! Досев, добре ли си? Събирай. Айде, браво, Ели. Айде, Траяне. Взимаш, Досев. Играеш. Навън. Айде, Досев, играй му един. Лъжи го. Ах, напред. Е назад, бе, Досев. Остави я, Коки, пази я. Браво, деца. Дани, отваряй, бе! Денис, няма ли го пускаш? Димитър. Сама, Ели. Айде, Дани, движение, Дани! Или напред, или назад, тръгни! Я губиш там. Ах, там е за Калян. Не, идеален е паса, май. Идеален е паса. Няма нападател. Ми дават, излиза човек. Браво, айде, Каляне! Траяне иска я! Не, Ели. Защо? Топката гледай! Топката! Нахално бъркаш! Отивай! Така, Дани, стъпвай здраво. Смяна! Елена! Идвай, Дани! Идвай! Мини отляво, къде? А къде е Атанасов? Призна ли? Айде, Денка! Така, Денисе! Коки, топката! Денис! Тръгвай, Денис, айде, бе! Топката! Айде, Каляне, газ! Айде, тръгни, бе! Кокича! Влизай в наказателното! Бусаков, влез наказателното! Бусаков! Траяне, остави да подсигуриш отзад! Денис, влизай! Ще дойде, Каляне, гледай го, Коки, давай! Айде, Бусак! Денис към вратата, Денис! Ето тя! Играйме! Айде, Каляне, удар, бе! Много бавно, бе! Ние 7 пъти се докосваме! Да. Досив изпълнява. Корнери. Бусаков влез вътре. Кокив. Тряне там стой. Денис влез вътре. Не във вратата, Каляне, така! Стой там да удариш! Виж! Коки, айде, бе! Гледай, Досев.
Лъжи го, ако трябва. Лъжи го. Коки, излъжи го първо, де. Двама да ти си свърлят. Бутни му покрай него и я би. Как ще вкараш през двама човека? Елементарно. Денис е гърба. Браво! Браво, бе, Тряне. Калуяне, не спираш, Калуяне! Коки, ти си. Така, Денка. Обърни я, Тряне. Досев. Айде, Доси, играй. Досев, отивай, Досев, айде, Досев! Отивай. Айде, отивай. Доси, ти си. Топката гледай. Калуяне. Така. Айде, Досев, играй един бе. Айде, Денисе, бързо! Замина. Траян! Сам, Коки. Вратар! Така. Браво, Саше! Кала! Смяна, идвай да почиваш. Бързо. Оранжево изпълнява. Траяне. Досев. Така. Калчек, дай да пробваме футбол сега. Не гоним резултат тук. Дай да играем в футбол. Свали я долу. Браво, Коки. Така, Митко, стой тук да избягаш. Калуяне, Босак, човек. Денис е човек. Коки от вътрешната страна. Айде. Досев, не се... Айде, дай му на Митко. Ах, Денисе. Митко, напред отивай, не ми отивай назад. Обърня! Пас! Имаше Кокича! Играй, Коки, фърли му я. Коки! Калуяне отвори. Айде! Босак! Тряне, не ходи навсякъде, Тряне, дръж си средата! Сваляй долу! Айде, играй Досев един! Играй му смело! Браво! Айде, Атанасов, там си! Тряне, дръж си средата, не ходи навсякъде, Тряне! Дени, помагай, Денка! Коки! Ляв крак там! Тряне, не отивай на Митко на позицията, дръж среда! Доси човек! Атанасов, там си ти! Точно така, близкият централен! Давай! Митко, бъркаш, Мите! Без фал! Ето тя, Зесия, браво! Давай, Митко, браво! Айде, взимай, Денка! Дени, взимай да изпълняваш! Днеска ни е най-хубавия матч, човек. Често ти казвам, чисто футболно направо. Аз съм очарован. Моля? Дават си играя, да? Много, бе. Пред гола. Да, пред гола, да. Отвори, Босак! Калуян! Босак, отвори, бе! Абе, централен ще играеш, отвори. Браво, Коке! 1-2, Страян! 1-2, бе, момче! Ще лъже! Айде, Мите! Взимаме си и я губиме! Стъпи, бе! Браво, Коке! Вратар. Денис, се тръгвай! Пробвай Денката! Денис се взяваше сам. Досев, служи кръка, бе, Досев! Зад има, Денис! Ще ли отбор и го гледаме! Срещайте! Взимай. Айде, взимай, бе. Калуяне, ма следи долу, там долу. Айде сега обърни, бързо сваляй долу. Айде, Митко, движение, Атанасов! Оп.
Играй, айде, играй, играй, играй! Колко остава? 8 минути. Ети Траян. Траяне, тръгни! Траяне, очи така! Какъв е този тъч, бе? Денисе! Денисе, в петък само тъчваш и изпълняваш! Денисе! Меша, бъркайте! Бъркайте! Митко, помогни му, вите! Сам! Айде! Така, Денка! Браво, Денка! Браво, Денка! Браво, Денка! Браво, Коке! Браво, Кокче! Ставай горе! Леко, леко! Фаул! Митко, фаул за противникови отбор. Каляне, фаул за противникови отбор. Защитаваме. Наредете се. Дани, застани още един на стената, бе! Босаков, застани на стена още един, бе. Така. Напрей крачка наляво. Коки, наляво, наляво. Още, бе. Още не мога да вкара оттам, бе. Коки, още, бе. Кавене, широко, бе. Широко е тук. Е тук трябва да си. Цял матч. Е тук. На топката е в нас. Тук трябва да си. Саше! Бусака! Бързо! Айде, бе. Бързо пробай, бе, Саше! Потъче, Коки! Браво, Мите! Айде, тръгвай, Калян! Айде, Денка, газ! Ето ти го! Ето го, Калян! 3 на 2! Обърня! Бусаков, на пети си, Бусаков, тя е супер! Денка, това не е ударния пас! Бусаков, ти си на пети, Бусаков следи. Дани, събери леко дясно. Траяне е среда си. Митко! Каляне! Мите, не там! Абе, гони си защитниците, стига си тичал по целия терен, бе! Така, добре, Каляне. Коки, взимаш я. Сваляй долу. Браво, бе. Айде, играй, Каляне. 3 сте! Браво! Айде, вкарвай! Пас! Траяне! Добре, Траяне, замися! Айде, играй, Коки. Браво, бе! Айде, Митко! Айде, бе, Мите, бе. Идеална е това, браво, Каляне! Взимай, Каляне, фърляй! Коки! Бързо! Обърни към топката тръгни. Айде, стъпи, Митко! Така, Каляне! Тяло, айде, Танасов! Айде, бе, Митко, до край, бе, смело, бе! Ето тя! Коки, сваляй, браво! Идва на гърба! Опа, играй, авантаж. Айде, Вадия! Митко, къде си? Спри си, бе! Браво! Коки, браво, Коки! Митко, там стой! Айде, Танасов, ти! Митко, тичаме! Айде, Денис, играй му! Човек, те са с 2015 деца, бате. Как стане, бе, човек? Ето тя, бъркаш! Айде, Калка, играй! Не
Фаул. Извини се. Митко, горе, качвай. Така, до човек. Взимай, кокче. Да, оба. Сваляй. Траянчо, сваляй долу, Траянчо. Сваляй долу. Футбол играем. Айде, вземи я. Чакай, смяй. Траяне, сваляй допката долу и спокойно играй. Митко, до човек. Така. Взимай Траяне. Сваляй долу. Айде ми так. Дай, двама сте, трима. Обърни я. Обърни я, Денис ти е сам. Лошо му даде Митко. Мите! Дай му напред, бе! Не му дай в краката да се връща! Пусти му хубаво напред! Айде, влизай вътре да вкарвате! Дани, влизай! Траяне, остани! Кокича! Коки! Ще дойде при теб, внимание. Идеална! Дани! Топката, Дани! Браво! Така, Траяне. Играй, Данка, стъпи! Отзад! Дани! Ела да починеш, айде. Никола, поточа! Митко, къде си? Аре, бе, Никола! Саше, говорете си, бе! Айде, бързо! Ляв крак, Кокче, браво! Айде, играем един. Обърня! Браво, Никола! Айде, Денисе, давай, бе! Дигай темпото! Пробвай я! Удар! Айде, бия, бе! Гледай го това, бе! Траян! Центрирай! Води! Давай, айде! Айде, бе! Айде, бе, Митко, къде си, бе? Ето тия! Айде!